И здравейте хора, аз съм Ромаги и това е първи епизод в Blazecraft, правият сервер. И ето моето развитие, с още един човек играе. И ето там ще си държим честолети. Малка скромна къщичка. Ето е. Имаше още един, но той напусна сервера. И сега останах само двамата са живи. Ето портал, леглото на Супермена. Ето моето, често и дайме мицел. И нови яйца, ето. И там е една къща от мен построена. И е използване за зайчарник, ето. Ето декорацията. Това е енчантинга. Ето. И на тук са фермити. Ето. И това е автоматичното генератор за релси, ето. То така работи. Ето. Нещо бъгна. Трябва да го оправя после. Просто аз ще релси тук и ти го прави, дубликира. И там е фермата за виличари. Ето я. Има един Iron Golem ферма. Тук се опитах да направя дупликатор на пясък, ма разбрах, че вече не стана на ти версии. Просто пускаш ръчката. Ари бе, нещо бъгва рестолната с версия. Ето вижте как бъгва. Да, и просто аз сам си то дупликира, само че на тази версия не става. И малка ферма. Това не знам от кога е построено. Имаме една елха за Коледа. И това е още една малка къщичка. Ето. И това ни е полето с една мелничка. Ето за жито. Като ги оберем, получаваме около 9 стака жито. Ето. И сега като го оберем той, ще имаме около 1 чест. Ето е мелничката как изглежда. Ето. И ще покажа темпъл ни как сме започнали да го правим. И ще се върна. И пак сме тук. Ето го темпъла. Под нас това е нещо като... Назваваме често и ти. Ето го темпъла. Долу. Почти сме го... Махнали сме водата отвътре. С спонжа. Ето го. Ето. И... ще покажа и спаунера. И ще се върна пак. Пак сме тук. Ето. Сега си в мегата егата. И спаунера е натам. И да ги па скелета сме там. Да хапнем. И продължаваме. Ето. И това малко нещо като лоби. Ето. Що се отваря вратите? Да, нещо бъгва сервера. На 1.8. И тук просто скачаш. Спускаш се. Слез долу. Ето стачката. Тук падат и ние бием. Enchanting, Ender Chest. Наковалния. За да се спалнят. Се спалнат. Чакаш тук горе. Ето. И чао, аз тук ще стоя да дигам 30 ля. И джо.